И какво става, хора, съм пророки? Аз по Thanks for the subs, бе! Е, да, и Thanks for the subs. Искам да кажа, че много ви благодаря за тези събове, за тия гледания, за през всичкото това. През тази една година годишна на канала, в момента правим, хора, сега видях, че имаме една година, знаете ли с мен кой е? Дидака, марафака. Та ще тъкаме с лидери, обата, и се пишем. Почваме, ама че играме на ботове, защото хора ми лагваме. Хора, много ви благодаря за тия събове, за тия гледания, на тия клипове, бата е много яко. И една годишна на канала, ти знаете ли, това 12 месеца. Това са колкото са дешибли като малки в устата. Чакайте, че е тук темата тук. Айде, курво нещастна! Издух нещастен мето. Не, бе! Ти шибам! Don't ask a game, бе, ти казахте. Пикно ме си. Една година от канала, аз не знам колко клипо имам, 100 и нещо, 134, късмен, колко ви гледах. Вали. Много яко преживяването, ако имахте в YouTube канал, ако бяхте снимали толкова упорито, значи така да се трудите, бата, знаете ли, какво е секса? Ама аз си знаех, че точат, ама да... Аз викам яло, отколко време съм яло с лидери. О, къпе топе! Мръзвам. Този мръсен дуду. Абе, гледа го тоя каса върти, бе! Знаете ли, горе, мъжи. Обичам ви като хора. Абе, и пръпеща! 1600. Какво си ти, бе? Гвози, ти, бе? Дига му, види. Ама аз не виждам от това пръснищо, бе. Оле, този кран да беше изпъкнал 3D. Моят дидаки курс. Опа, тук диду диди. Време на професионалиста. Да, бе, цели, бе, къде се върнах. Малко ти бъде. Там горе имаш още. Не, не го тук, не го, дай, дай! Е, отгоре имаш, дами го, дами го! Мани, че му бият. Оста тук е. Ядане. Е, за страх. Де, майде. 2000... Бог. Бога на парзоните. Ай, Ори, иде пъпеша, бе! Аз ще ви инфон, някакъв тук, яде пъпеша, го наръпва от тези. Тук вече мачките да пъпеши си е бал лайк. Не, не пъпеша! Да, го вивам толкова тъпко. Айде, ма, аз ще го вивам. Опа, а, така. Играем на експерт. Виж какво става тук вече. Съм не бъд бил. Да, запомни. Че не умра. Когато умра. Когато умра. Когато умра. Шипота на. Назад. Фиксън. Фикс. Фиксун дудуксун. Фиксън. Аре, яш по спадската на този гей. Айде, увивам те. Увивам те в майка ти. Гледай колко е фиксански, бе, бъде. Знаете, я писам този канал, всичко 5 пара. Създаваш да видиш и въздух. Ааа, как го изядоха! Така че те. Колко си? 4000? О, боже, някой ще раздави сега. Ще раздави уя. Малко да килна човек. Ще килна уя. То да го вием да... Е, бати, колко е голем. Да, то проча малко грешно. Ще ли колко казах? Е, бати, колко е голем. О, то ще го вием, ще му е лапичката на тази. Аз ще направим сега, като казвам, е, бати, колко е голям. О, направо го смазах.
Това прозвуча пак грешно. Мога сме за... Да, има... Той има... Suck it, motherfucker, то ще изе пак. Материна. Когато си професионал. И те как да шумираш. Жена си какво ти и кога ти умре. Това е 6000. Е, сега че ти шибам. Е, Гупендер, Марко. А, чакай, дали колко беше рекорд? Мимо. Какво мъчка да ядам? I'm the best who pick up there. А, какво то жълти. Ей, пинко, браво. Как се намираш? Ще изям. Дай му. Ява тука, бе! Дай на Бена! Дай на Бена! На Слави. Слави! Супер Слави си. Абе, марш от тука да ти шибам. Майката нарска. Дай на Бена! Аре, още малко, още малко, че го заловим по кръг. Не му спеш. Не му ли, бе. Тука са върти. Колко е голям. Обича грешни ти. Готови ли сте за убиването на века? Къде после взех тук? Не, малко пак. Ооо, Таур, право го изяви. Ама да, ама те много, ама те много върши, ако продължава, аз вика, мога направо го изяви. Ааа, кърчи ти, бе! Ааа, не ме видя рекорда преди. 69, курво. Ооо. Ицо. Ей, он вика, не ме мрази, защото съм прекрасен вика. Учи ти яйките, бъде. Не! Това покупе! Ей, е тук спирам клипа и изведнъж как го убивам човек само. Изчувено. И там как го пили, и какво те прави, и си от тун. Турърърън. Пром. Ама. Правим геймплей, видео. Годишнината на канала, бат. С Дидакико. Марш бе, мангасар. Куку. И изядам от дропчето. Колко е гадон? С дедата. Когато имам най-много нужда от леля. Радам се, що дедата ми нужда. Знаеш кога е дедата ми? Гледай сега какво ти направим. Готови си бе да видиш как ще се. Какво направим? Дай по сега играй. Защо бе?